Сега това видео мислех да го правя някъде преди 2 седмици. По стечението на обстоятелствата не го направих. Но сега ще го направя. С Станислав Катацанов сме големи приятели. Постоянно се чуваме, постоянно поддържаме връзка. Професионална, не любовна, да спомислите нещо. Той ми каза, ще правим едно видео бати Кире за Тодор Живков. Викам, този човек, аз го знам, че е антикомунист. Викам, дали би да съм му повлиял нещо с моите видеа, за соца, за това, за онова. Няма, той вика, ще видиш. И сега на аз да гледам видеото. В началото, викаме, бахма. Обаче, накрая извъртя, пак извъртя по-демократично. И аз сега, аз съм му се обадил, казал съм, че го направя този видео. Ще ползвам някои кадри от неговото видео. Но аз сега ще му разясня някои работи на много хора. Не е точно те. За бай Тодор. Нали? Сега той мой приятел почва те, нали, истината е имала много лица. Мъдреците разделят истината на 4 вида. Абсолютна, относителна, обективна и лична. В раздел Истини за Тодор Живков вероятно има около 10 милиона. Колкото и българи има по света. Всеки има своя. Тогава как мога да стигна до истината за това, кой е Тодор Живков? Никой не знае точната истина. Не е вярно. Винаги истината е само една. Една. Как ще я предават, как ще я таковат, нали? Е друга бира. Но тя е една. И тя се разбира как? На кантара. Кой е направил, как го е направил и те с другите, какво са направили сега? Нали, сравняваме то, Живков и сегашните в помията, която живеем. Нали, оня строй и сегашния, освободения от диктатурата. И той почва там с Живков как е бил, ходил с вестници вместо чорапи, точно така. Имаше чорапи на краката си, а с вестници и хартия бил на краката си вместо чорапи. Аз като ви го разказвам, искам да си представяте. Значи вие сте, оно време, капитализъм, свиреп. Той е работил на 3-ти клас, е отишъл да работи в фабрика за керамиди, за цигли. Биели се ги наистина с коланите, деца, 3-ти клас. Сега не мога му кажеш да завържи маратонките. Биели са ги и той от тога, от малък е почнал да се бунтува. Учил е, четял е. След той става по-голям. Нали набързо го напълням. Влиза в антифашистското движение, защото ние сме тогава съюзници на фашистска Германия. Дейността му привлича вниманието на известния полицай, ловец на комунисти Никола Гешев. А историята мълчи какво се е случвало по време на разпитите на Живков. Знаейки историята за методите на Гешев, обаче може да предполагаме. Гешев, тогавашният Гешев, не сегашния, прословут, дед ги бил, изтезал и ако та фанат тогава да се от соцпартия и от наказанието е разстрел, значи трябва да си много смел да го направиш това нещо. Не да ходиш да фърляш яйца по парламента или по сградите. И като удари един полицай по главата и ти да дадат всички телевизии колко си репресиран. Не бе, разстрел. Ако си против капитализма и фашизма тогава. Разстрел, публичен. Значи Живков е бил смел човек. Много смел. И накрая има едно интервю тук, след като го смъкват. Той не предава никой. Всичката отговорност се поема той. Върху него. Аз съм поел изцяло цялата отговорност за времето, което аз съм бил начало на партията и държавата. Защото те го обвиниха го в хиляди работи. В коли не, нищо не се доказа. То някакво се докаже. Тъй, отиваме до там. Значи Живков бил как с прегръдки, как с целувки, докарва България до 25-та икономическа сила в света.
Ма той пригръщал Брежнев. Ами да го пригръщат, сега никого пригръщаме. Знае как да се държи, да си го кажем, да се подмаже. На съветските лидери, на Хрущов и особено на Брежнев, така че да получим това, от което имаме нужда. Също приказки за братска любов, масови посрещания с всички почести, награди, медали. Брежнев ни подарява пари. Да, благодарение на Живков. Брежнев ни подарява оръжие. Да, и аз го казах, аз съм служил там, като го охранях. А както каза Чернев, съветника му икономическия, вика, няма се лъжим, ние им продавахме буклуци. Между 500 и 600 милиона долара беше скритата помощ, която беше договорена, беше най-голямата тайна между България и Съветския съюз. Те ни даваха безвъзмездно като компенсация за ниските цени на селскостопанската продукция. При нас 80 на 100 от експорта беше в Съветския съюз. А нека си бъдем честни, изнасяме буклук. Се оказва сега, че не е буклуци в сравнение с сегашните буклуци, дете едем. А е било злато, дето сме гледали. Нали? Той, Живков, човека, той става преди 20 колко години, умира. А цялата история се развива преди 40-50 години. Нали? Ние сега можем да говорим и 30 години след освобождението. Нали? Защото той, Живков, не е живял в капитализма. Той чувал за капитализъм, но не е знаел точно какво става, какво ще стане сега. Та, Байтошо, най-важното, което прави, е България по негово време е нараснала с 2 милиона. Няма значение как. Държалки и тук ли, какво е правил. Сега България е с 3 милиона по-надолу и измират всеки ден. Топим се. Пораждаемост, всичко е валяло нагоре. Ние сме станали с 2 милиона и кусур горница за неговото управление. Сега за тези 30 години сме най-болното, най-умиращото, най-изчезващото население в света. Номер 1 сме, нали сравняваме? Той какъв бил сега, какви сме? Тези дето но освободиха. И много хора ще кажат, те са такива от партията. Не, те са предателите на партията. И те всичките, имам един приятел, който е разследвал, сега деца лидери, разни деца, де смъкнаха Живков, имат, в дъното си имат нещо фашистско от тяхните фамилии. Те не са комунисти, сглескащи. Тош човек е комунист. Тош човек е мислил за народа. Истински. Както каза Станислав, той е от народа, с народа. Той не е над народа. Той е с, сред и от народа. Как се чувствате тогава? Добре? И го е правил за народа. Единственият наистина го е правил за народа. За нас, помярите. И, значи, добре бе, той има ли значение по какъв начин ще го направиш? Кого прегръщал? А ние сега като прегръщаме Европа и като прегръщаме Америка, какво печелим? Да ви кажа ли какво печелим? Олигофрения, съсипване на нацията, съсипване на българщината, съсипахме я! Съсипване на икономиката. Нямаме никаква икономика, той са пълни глупости. Нямаме никакви кадри в нищо, вие го видяхте. Нямаме никакво здравоопазване, вие го видяхте. Измираме като пилци, вие го видяхте. Между другото, по времето на Живков средната възраст на човешкия живот е била стигнала 70 години. Вие знаете ли, че ние сега сигурно, ако направите на статистика, средната е 50, като в 18-19 век, когато е нямало медицина, като хора, защото ние сега нямаме. Сега в момента сме средните векове. Значи ще сравняваме. То е истината. Кой направил то, те с какво направиха? Той докъде не е докарал, те с докъде не докараха. Сега, той бил се усетил, че Запада не е, Станиславка, не е така. Нямаше на къде да отиде, защото той е предател Горбачов, предаде всички. И той подари, той е психиатър олигофрен, подари целият източен блок на тези сега, дето се правят гаргара със света. Той го подари. И той не е за пари, той са глупости.
Просто нещо го бяха обработили, той ненормален, такъв как го избраха, не знам. И бай Тодор, и 1000 пъти го казах аз, бай Тодор, няма как, ние сме малки. Някой вика, ние сами сме независими. Как да си независими? Те сега дет не приказват, че сме независими. Как сме независими? Ние трябва да прегръщаме, да правим свирки на тоста оля и накрая на шиват. Бай Тодор обаче, когато прегръща Брежнев и руснаците, всичко е правено за българския народ, за българските деца, за българската икономика, за електрификация, за строителство, за от до фабрики, заводи, каквото се сетиш. Сега нашите политици прегръщат западните политици да крадат с унес за себе си. Огромна разлика. Балка разлика. Когато Живков го разследват, човека няма, те го обвиняват в хиляди милиарди откраднал, нам какво направят, какви имот имал, нищо не намират. Смятате ли, че не нямаха да намерят, ако имаше? Един имот няма на негово име, бе. Умира като църковна мишка. Не е искал нищо за него. Друго, бил гледал, нали, това, нали, социализма е недоносче. Да, недоносче. И той го осъзнал. Казват те, погледа му, когато го сменят, когато го смъкват. И той не е разбрал тогава, той разбрал, беше разбрал още преди той. Станислав Канисата е информиран правилно. Той си знаеше, той човека е знаел, както ти го казваш. Горбачов, всякаква атака срещу него, той е бил останал сам. Няма как. Те са решили да го смажат и са го смазали. И аз винаги поставям на място на човека. Защото той гледа и не знае къде се намира. Вие представяте ли се, поставете се на негово място, толкова години сте правили за тая пасми на всичко добро, а за тебе не си взел нищо. Имал облаги. Да бе, той сега те са от парламента, нямат облаги. Не, те само комунисти имали облаги. Те с пацули, дет имат охрани, дет варят, даже и сега от щаба ги охраняват. Дет нас спасяват там. Не, те нямат облаги, бе. Не. Те скрадат милиарди в момента. За тях. А Живков е прегръщал за нас. За България. Балкан разлика. Балкан. И задавате ли си въпроса, ти си направил толкова с нещо за тая мърша, за тая паспина сега, дето сме. И те ти се отблагодаряват, като те изхвърлят, като ти повдигат всякакви обвинения. Той го каза човека, вика, в коли не ме обвиниха. Ма всякакви обвинения. Обвинение лично към беше за всички земни грехове, каквито може да има. Даже от трибуната на Народното събрание Андрей Луканов призова целият български народ, кой каквото има да каже нещо за Тодор, против Тодор Живков, да го каже. Не ще гледаш като пръднал от жемия, ще ти се иска да се обесиш. Ти да направиш безплатно здравеопазване. Нали виждате, сега имаме ли нещо? Всичкото, даже ето и сега, що отгоре се държи, е благодарение още на кадри от него, на медицинските сестри, деца на по 65 години. Още от него време, защото сега нищо няма. Сега има само 47 пола, айтита, майтита, такива снимкаджи, стойкаджи, мутри, не мутри. Айтита да ми са разсърдити, но това нещо не произвежда, нищо не докарва в България. То не обучава децата на спорт, на движение, а ги прави льоспърници. Както и да е, човека гледа отчаян и се зада въпроса и казва, това е недоносче, осъзнал го е. Знаете ли, що е недоносче? Защото двуногата маймуна, мършата, човека е долно същество. Каквото и да му направиш, никога не му стига. Никога. Зато и сега ще лежим в лайна, ще емрем като кучета и ще се радваме на тез, те ни избиват. Значи при Живков сме стигнали 2 милиона ръст на население. 70 години. Средна продължителност на живота.
Безплатна медицина. Има ли значение как? Като той наистина не е издигнал култ към личността към него. Наистина няма паметници. Наистина няма. Той човека наистина се грижеше за нас. И аз ви го показах 1000 пъти. Но нямаше къде да отиде, защото му го набиха и го смазаха. Защото той е бил единствения, който се е противопоставил на Горбачов. Той е искал да работи много отдавна с Запада. И ние работехме. Това са глупости, че не сме работили. Глупости са, че се учил, се оплашил от японците. Добре, ама той сега, като върнем лента назад, той не е знаел точно какво значи капитализма. Той е знаел оня капитализъм. Ама сега ще не е по-страшен и от оня капитализъм. Те заводи всичките са на кредити. Бил тегъл бай Тодор кредит. А при буксуваща икономика, но с нарастващи разходи, какво правим? Тогава правим това, което правим и сега. Теглим заеми всяка година повече и с по-малко идеи как ще ги връщаме. Да, но ние имахме да вземаме пари от Ирак, от Иран, от Либия. Имахме да вземем милиарди. Пък сега нищо нямаме да вземем. Имаме един тиквеник с едни други тиквеници, дето крадат. Всичките сделки са за тях добро, да могат крадат. С унес европейци, дето ги фанаха там 25, защото те, аз виждам всичките отивате там, отстават от тази дружинка. Джендери. 25 гей парти. Дето са в Брюксел ги фанаха. Те се управляват, ще управляват. Ние работим с тези буклуци в момента. Те крадат с нашите буклуци. Крадат за себе си, бе. Не за българския народ. Не за тебе, не за детето ти, не за нищо. Те изпълняват заповеди, за да крадат с унес за унищожението на българския народ. За унищожението на нашите традиции. За унищожението на българското семейство. За унищожението на цялата ни нация. И го изпълняват перфектно. Особено сега. В тази ситуация имало Белене, имало той. Дали не трябва да има Белене? Дали не трябва да има народен съд за тези буклуци? Вие знаете ли, вчера като прави погребението на баща си, треньора ми, погледа му беше луд. От страх. Не е излизал 2 месеца от тях. Свършил се. Всичките възрастни седят като кучета маскирани, страх да умрат. Знаете ли кога ще я го позволи бай точно медиите да съсипят нацията? Щеш да ги изпозастреля. Защото тогава имаше и смъртно наказание. Щеш и нямаше да видиш едно буклучи да прикава такива с буклуци. Такива с простоти. Нямаше да позволи един лекар, то тогава имаше лекари, сега има само измамници. Един лекар да направи така с българските деца, с българската нация. Имаше военни болници. Десетки. Имаше военни лекари, които трябваше да изпълниш дълга си, бе. Не да ми лапкаш парички, да караш джипови и на 3 кати къщи и сега, когато ти влезе в газа, ти да викаш, ами аз нища. Не щеш ли? Знаеш ли кога ще стане те при Живков? Гражданска защита имаш. Щяха в военните болници да ги обърнат в ковид болници. Примерно казвам, ако беше толкова страшно. Щяха да направят всичко както трябва. И този човек щеше да защити България. Нямаше да допусне да съсипят нацията му. И той до последно се бореше. Но предателите, предателските комунисти, предателите го наредиха. Най-великият държавник на България. Аз други не познавам. Те са историци, този бил те, он е бил те. Аз знам най-великият държавник, който е докарал до 25-то място в България по икономика. 7-мо място на Олимпиада в Сеул, най-силната Олимпиада. 3-то място на Олимпиадата в Москва. Олимпийски, световни, всякакви шампиони. Космическа сила. България. И сега имаме идеят разработки в космоса. От оно и време. Здраве, прави. Нацията се е множала. Живеехме, аз ви показах хиляди неща. Той човек е човек от народа. Бил е за народа. И накрая пое цялата отговорност дори на тези предателски мърши от неговата партия. Той не е предал, не е почнал да плюи. Този беше, он беше. Каза, аз поех цялата вина върху мен. Достоен. Както в началото е бил, когато е можело да го застрелят. Но той си устоява своето.
Той се казва истински човек. А не тез, джендери, мърши. Бойко днеска 3 пъти си сменя мнението. Ако има 5 изяви по телефона, 6 пъти ще смени мнението. Това са помяри. Това са предатели и унищожители на България. Така че Станиславка не ми се сърди, но другаря Живков е номер 1. А между другото, той маха беления с камена и може би той му е било грешката. Може би той. Трябвало до последно да ги... Айде, Канко. Чао.